Здравейте, вие сте с Healthy Morning, сутрешното предаване на единствената здравна телевизия Код Health TV. Здравейте и от мен. Отново в фокуса на вниманието ни днес е COVID и ваксините. С нашия гост в студиото, доцент Любомира Николаева Гломб. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Завеждащ отдел вирусология в Националния център по заразни и паразитни болести. Здравейте, добро утро. Как сте, доцент Гломб? Благодаря, добре. Опознахме ли вируса след малко повече от година след срещата с него? Някаква представа за него имаме, но да го опознаем е твърде смело да го кажем, защото познаваме някои вируси повече от 100 години и все още откриваме нови неща за тях, така че по философския начин, колкото повече научаваш, разбираш колко много малко знаеш. Опознахме го обаче до такава степен, че вече да имаме панацея или поне за този момент. Това са ваксините, част от които вече се използват. По-голямата част все още очакваме. Вие вакцинирахте ли се вече? Стигнаха ли до вас или все още чакате? Практически моите колеги все още чакат, а аз ще чакам още повече, защото аз съм сред тези, които съм преболедувала. Имате имунитет. И за сега имам. И световните препоръки на експертите са, че при боледуване поне 3 месеца трябва да се изчака. Това не е заради някакви такива сблъсъци да станат между ваксината и болестта, а по-скоро за да дам възможност на имунитета ми да влезе в нормалното русло, а в това време да се ваксинират хора, които де-факто имат нужда от това, защото нямат никаква протекция, докато аз все пак имам. Вие как изкарахте COVID? Аз бях от щастливите, които го изкараха в тъй наречената лека форма. Аз бях болна няколко дни, след което беше само карантината. Вярно ли е, че в такъв случай имате по-малко антитела, отколкото тези, които по-тежко са прекарали заболяването? Ще видим, защото и това е нещо, което в момента се установява, че досега тестовете, които бяха разработвани, не улавяха точно неутрализиращите антитела. Те бяха насочени към други белтъци, да улавят присъствието на други антитела срещу други вирусни белтъци. Сега се разработи, вече го има и в България, този тест, който открива точно неутрализиращите антитела. Те са важни, техният титър е важен да се знае, за да се определи какъв е, да се прецени човек доколко е защитен. Така че този тест още не съм си го направила. Иначе другия за наличие на и тъй наречените IgG антитела го имам. Да, в момента имам антитела. От вашата практика и срещата ви с подобни вируси, според вас колко дълго трае защитата на организма? И колко дълго би трябва при заразяване и преминаване през коронавирус? Всеки вирус и по-специално вирусите от дадено семейство, всяко семейство си е само за себе си. При някои вируси изграждаме много траен имунитет, какъвто е вируса на едрата шарка, вируса на полиомиелита, вируса на морбили, и срещу тези вируси ние имаме ефективни ваксини. И резултата наистина е една от болестите, едрата шарка, изкоренена. А друга се е наредила на опашката за изкореняване. Това е полиомиелита. Морбилито, говорим пък също за елиминация, но видяхме, че при пропуски в имунизационния календар нещата могат бързичко да се завърнат. При коронавирусите това е нещо познато, защото коронавирусите са открити 50-60-те години на миналия век и са изучавани. Най-вече са изучавани тези вируси, които причиняват към момента обикновена настинка, но се предполага, че единият от тях някога в края на 19 век е предизвикал епидемия подобна на сегашната. За коронавирусите е характерно, че имунитета, който е изграждан към тях, е по-краткотраен и те могат да ни заразят отново, но вероятността второто боледуване, при второто заразяване, вероятността е да премине доста по-леко, защото антителата, които изграждаме, са поликлонални и помагат все пак, макар че са позабравили срещата с вируса, все пак има остатъци от някаква памет и второто боледуване обикновено е доста по-леко. Възможно ли е не само втория, и трети, и четвърти път всяка година да се заразява организма?
Да, твърде вероятно е, защото са направени такива, излезе преди няколко дена публикация в British Medical Journal, в която колеги от съответните колеги, които са разработвали, са изследвали точно имунитета срещу един от популярните коронавируси. Той е с едно сложно име, с номера E229, както и да е. Той причинява най-обикновена настинка. Преди години с тези настинки ходихме на работа, пускахме децата на детска градина, учениците на училище, т.е. ние им обръщахме внимание. И този вирус е отговорен за около 30% от заболеваемостта от обикновената настинка. Този роднина на сегашният коронавирус. Та установили са в British Medical Journal, че забравят антителата срещата с вируса. Тоест един човек може в продължение на своя живот, дай Боже да е дълъг, няколко пъти да се срещне с един и същи вирус, но имунният отговор някакси отслабва, в смисъл няма тая бурна реакция, каквато я има в момента при цитокиновата буря. И вируса е... За да се предпази организма, всяка година ли би могло да се ваксинира срещу коронавирус, както е сега срещу грип? Вероятно, може би така ще стане, но знанията ни са само на една година по отношение на SARS-CoV-2. Докато за този вирус, който ви разправях, роднинския коронавирус E229, той го познаваме вече 70 години и ето установяваме чак сега, когато ни притиснаха обстоятелства. Да говорим за ваксините сега. Най-актуалната тема, може би. Вече се ваксинираме с два типа ваксини. Всъщност с един тип, но на две различни марки. На Pfizer и на Moderna. Според Световната здравна организация, обаче, това е становище от преди дни, има изключително неравномерно разпределение на ваксините в държавите в глобален мащаб, включително и в Европейския съюз. Доцент Глом, тъй като това е политическо решение, но все пак би трябвало да се вслуша и в експертите, предполагам, че точно така е станало. Можеше ли по по-различен начин да бъде разпределено, да бъдат разпределени доставките на ваксините, включително и за нашата страна? Защото ние би трябвало да имаме около 12 милиона, нали така? Не знам, не съм се интересувала, честно казано, защото това наистина е политическо решение. То е процентно съотношение спрямо населението. Да. И това се спазва. Европейския съюз е договорил с съответните производители такива количества, които са като съотношение спрямо населението. Не мога да цитирам точната цифра, 1,5 ли сме ние като население от целият Европейски съюз, така че точно такава част ще получим и от договорените количества ваксини. Добре, но защо сме в дъното на тази подредба за ваксиниране? Защо се ваксинираме най-малко? Заради логистичен проблем? Заради това, че няма достатъчно хора, които да искат? Или просто по друг начин започна ваксинирането при нас по-късно ли беше? Какви са причините според вас? Злъжливо е това впечатление на пръв поглед. Това е просто, че ние сме с големината на един голям европейски град. Ние като страна сме толкова големи и по население не можем да се сравняваме с Франция, Англия доскоро, нали, член на Съюза, Полша и така нататък. Макар, че в сравнение пък с другите малки страни... Дания, нали, Естония, Словения са на много по-предни места от нас. Те може би, не съм сигурна в това, всяка страна е свободна да договаря и да купува количество ваксини. Естествено, това ще бъде на други цени, различни от договорените от Европейския съюз. Така че това е някакси... Имам чувство, че неправилно се интерпретират данните при попълване на... И аз я знам тази графика, как сме на дъното. Много е важно да го кажем. Много е важно да го кажем. Добре, а за качествата на ваксините? AstraZeneca очакваме да пристигне, все още я нямаме, защото имаше забавяне с доставките. Вярно ли е, че имунитетът, който изгражда тя, няма да е на такова ниво, на каквото е са другите две ваксини, имунитета, който изгражда другите две ваксини? Защитата от тази ваксина ще е по-слаба, отколкото от тези на Pfizer и Moderna. Значи, пак става едно неправилно интерпретиране на резултатите, които са публикувани в научните списания. Имунитета, който се изгражда от дадена ваксина, е константа. Той или те предпазва от болестта, или не те предпазва. Отговорът е плюс-минус. Има-няма.
там междинни състояния няма. Не можеш да си вакциниран и да имаш слаб имунитет или никакъв такава ваксина не би била пусната в разпространение. Друг е въпросът каква е ефективността на вакцинирането. Тоест, от вакцинираните хора колко са изградили имунитет и колко не са изградили имунитет. Обикновено при ваксините това е в порядъка малко над 70-80%. Тоест, познатите досега ваксини изграждат имунитет в около 80% от вакцинираните при първата доза, при първото обождане или първата игла, казано на медицинския жаргон. При първа игла, дори при една от ваксините срещу полиомиелит, е доказано, че само около 50-60% от децата отговарят с изграждане на имунен отговор. При втората игла това става 80% и при третата игла вече става 95 и повече процент. За това, който има деца, знае, че понякога се налагат няколко приложения на една и съща ваксина. Точно за да може всичките деца да са защитени, да всички да бъдат в тези 95%. Винаги сред населението ще има хора, и това е около 5%, които по никакъв начин не могат да изградат имунитет. Това не е малка цифра. Това си представете в едно училище с няколко стотин деца, значи няколко десетки няма да могат, независимо от доброто желание и изпълнение на дисциплина на родителите, няма да изградат имунитет. Затова останалите практически ще пазят тези деца, които не са изградили имунитет, поради особености на своята имунна система, ще пазят. Същото е и с ваксините за COVID. Сега, да се върнем на основата на въпроса ви. За първи път се установява, че се откриха ваксини, които имат такъв висок процент на ефективност. Над 90%. Едната е 94,1, а другата е 95%. Това е нещо, което... Това е за Moderna и за Pfizer. За Moderna и за Pfizer. Да. Ваксината на AstraZeneca. За момента данните, които съм прочела аз, е, че се върти ефективността между 70-80%. Така че това пак е много добър резултат. Имаме най-големи количества от тази ваксина на AstraZeneca. Да, но... Кое ще бъде водещото при избора на ваксини? Процента? Успеваемост ли? Не, според мен водещото при избора на ваксини ще бъде коя ще е налична в момента, когато съответният човек, който трябва да се ваксинира, дойде неговия ред. Когато вече всички по този ваксинационен план бъдат покрити и се стигне до свободното ваксиниране, това вече ще зависи какво остава или се зарежда в аптеката. Лично за мен няма разлика във ваксините. Показателя, който аз гледам, е да е ефективна, т.е. да изгражда имунитет. В какъв процент от хората, това е епидемичен показател. Това епидемиолозите ги засяга страшно много, за да могат да предрекат дали ваксинираните хора са достатъчни, за да може да се узаптиса следваща епидемия. Масовата вакцинация ли според вас е единствената надежда за справяне? Единствената. А кога ще се видят резултатите според вас след вакцинирането? На какъв процент от хора вече ще имаме някакви така оптимистични, обнадеждаващи резултати? Това е пак епидемичен показател. Той зависи от... Позволявам си да ги използвам всичките тези репродуктивното число, понеже много хора вече четат... Всички знаят какво е репродуктивното число. Така че какъв процент е необходим да се достигне... Какъв процент имунни хора са необходими, зависи от репродуктивното число. И се смята, че при респираторен вирус, като SARS-CoV-2, това е към 67% от населението. А на какво ниво е, каква е стойността на репродуктивното число в момента, знаете ли? Това трябва да се провери на сайта на Националния център по заразни и паразитни болести. Всеки вторник качваме един доклад с графиките, така че смея да твърда, че достоверната информация за България се намира на нашия сайт. И не само за България, в сайта на Националния център по заразни и паразитни болести се качват и новостите в науката. Пример за новия вариант, имаше за мерките новите, за какво се обсъжда в световен мащаб. Така че... По отношение на ваксините, при поставянето на първата доза, ако се забави втората
от определеното време? Да начнем не 2, 3, 4 седмици. Според вас какъв би бил резултат? За мен аз смятам, че това е много неправилно решение, защото ваксините са показали тази ефективност, която е съобщена в научните, в научните списания и в документите им, с които са одобрени, с при съответният режим на дозиране. Нали? През едната през 21 дена, другата през 28. Това промяна на режима на апликация е много грешен от епидемиологична гледна точка сценарий, защото ние по този начин позволяваме на вируса да продължи да се разпространява безпрепятствено сред населението, т.е. даваме му възможност достатъчно време да може да се променя, да може да мисли в кавички, защото вируса не може да мисли, да мисли да създаде тъй наречените escape мутанти, т.е. мутанти, които могат да бъдат неразпознати от ваксината. А допускате ли заместването, ако сме сложили, да речеме, на Pfizer първа доза и няма налична за втора, да се сложи от, на Moderna или на... Това също е страшно неправилен вариант, който, ако се реши да се подходи по този начин, трябва да се направят съответните клинични изпитания. Колкото и да са еднакви, те са еднакви по принцип на действие ваксините, но имат своите различия. Така че нека да спазваме курса, който е даден и изследван от производителите и със щастие България не прави никакви компромиси в това отношение. Всеки, който се вакцинира с дадена ваксина, получава картонче с коя ваксина е вакциниран и това означава, че неговата втора доза се паси. Тази доза няма да се отстъпи на никого друг. За момента не се прави такъв компромис. Надяваме се и да продължи, когато се вдига и бройката на хората. Имаме много малко време да поговорим за мерките. Според вас трябва ли да... Добре ли е да са разхлабени или е добре да са по-рестриктивни и строги? Защото виждаме, че страни в Европейския съюз, които са с най-строги мерки, като Великобритания, удариха рекорд в случаите и, за съжаление, на заболели и на смъртни случаи през последния месец. Така е. Това епидемиолозите ще открият и епидемиолозите и молекулярните биолози ще открият причината за това, но определено мерките работят на достатъчно научни данни се установиха, нали, има налични в това отношение. Така че в България мерките не са такива драконовски и мисля, че са поносими. Вирусът какво показа? Няма да съм много оптимистична. Показа, че този хедонистичен начин на живот, който имахме доскоро, буквално хедонистичен, не е окей, може би, за планетата като цяло. И изобщо тази пандемия трябва да ни накара да преосмислим начина си на живот, може би да го променим изцяло към някакви по-природосъобразни режими. Дали ще успеем? Тепърва предстои да разберем. Вашите очаквания като специалист, пак, въпреки че това е нещо, което до сега, за съжаление, не беше виждано, за бъдещите месеци, развитието на ситуацията накратко. Не е виждано от нашето поколение. Обаче това е в моя живот, това е втора пандемия, която аз виждам. Едната е, аз бях студентка, когато вируса на СПИН, ХИВ, навлезе в човешката популация. Тогава имаше същите конспиративни теории и така нататък. Така че пандемия е имало и ще има. И всяко изучаване на дадена пандемия може би ще ни направи по-добре подготвени за следващата. Все пак знанията ни помогнаха да снижим смъртността от леталитета от тази болест на към 2%. Ако нямахме съвременната медицина, ще да бъде много по-високо. Благодарим ви, доцент Николаева, за интересни разговори и винаги сте добре дошла. Оставихме си някои въпроси за следващия път. За следващото ви гостуване, доцент Любомира Николаева Гломб, завеждащ отдел вирусология в Националния център по заразни и паразитни болести, беше наш гост в първата част на предаването. Хилти Морник продължава след малко. Следващият ни гост е госпожа Евгения Александрова, председател и създател на Асоциация на пациентите с онкологични заболявания. Здравейте, госпожо Александрова. Здравейте. Добре дошли в студиото на Healthy Morning. Как сте? Нормално. Вие преживяхте ли COVID? Слава Богу, минах метър
или ако съм прекарала нещо, то не е било в така периода на организиране, на тестване и на всичко. Мисля, че в началото, преди да се обяви пандемията, изкарах нещо, което беше непознато за мен. Но нямам реакции, които да го потвърждават, така че официално минах метър, поне до момента. Световния ден за борба с рака, си говорим с вас. Има ли неудобни въпроси, свързани с онкологичните заболявания? Неудобни не бих казала. Това време отдавна остана зад нас. Времето, в което рак беше на почти мръсна дума, не беше в ежедневната лексика и обсъждани теми. Неудобни не, но въпроси, които се премълчават, чийто отговор се премълчава или се оставят за по-късно, или умишлено не се слагат на обсъждане, съществуват, за съжаление. И за мен това е основния, ключов въпрос е липсата на организиране на профилактика и скрининг за онези локализации на онкологичните заболявания, при които е възможно да се скринират. Според съвременната наука те стават все повече, т.е. ние малко, не, ами много изоставаме в това, че ни дори не сме в процеса. Нямаме изградена такава програма. 3% от приходите или от разходите, всъщност ми казахте в предварителния разговор за здравеопазване, в европейски мащаб само 3% отиват за онкологични заболявания. Защо толкова малко? Аз с друга информация бих искала да ви запозная. Първо, буквално от миналата седмица в Cancer World излезе една чудесна статия на шведския институт Лунд, който се занимава с здравна икономика, и той дава ясна представа за това колко се харчи от така обществения ресурс в 31 наблюдавани държави, между които и България. Каква сума се харчи за глава от населението? За България тази сума е 165 евро, сравнимо с най-високия разход, който Швейцария има, в 578 евро. Статията има за цел да постави така акцент върху това, че съвременната медицина и чисто медицинските, това са преки медицински разходи, т.е. свързани с пряка грижа, лечение във всичките му форми. Т.е. тази сума, този процес на нарастване на разходите няма да спре, категорично се казва в статията, което веднага повдига въпроса как националните политики и в европейски план да намерят онази пресечена точка, така че малко или много разходите да бъдат абсолютно рационално изхарчени. Не може да се спре развитието на медицината, както и не може да се спре достъпа на пациентите до най-високите технологии, които дават резултат, благодарение на което България има една, сравнено с така европейските статистики, не лоша преживяемост. Ние имаме доста победи срещу рака. А другото, за което вие говорихте, това пък е статия, която вчера намерих в един от нашите икономически сайтове, че близо 3% от здравните разходи, т.е. от тези 165 евро на човек, се харчат за профилактика у нас. Но тук вече в статистиката ние сме на второ място, да не казваме на от последните места. Последно място са Румъния и Словения, които харчат 8 евро на човек. При нас и Гърцията, и още една държава, да бъда коректна, разход е 17 евро. Значи, представете си, точно така, България и Гърция 17 евро. Представете си, от един разход 165 евро на човек, махаме едва, може би, една пета от разхода за профилактика. Ако това уравнение потърси друг баланс, ако профилактичните мерки стават все повече, в един момент основното число като разход вероятно ще намалява, и това е, този баланс мисля, че е спасението. Като статистика за заболеваемостта, къде попада България? В европейски и световен мащаб? От статистици, които уважавам, включително в България, ще цитирам, че ние на фона на световната заболеваемост нямаме кой знае какъв пик или... В смисъл, рака като заболеваемост расте в цял свят. Огромна маса учени с всякаква специалност търсят конкретните причини, но това е толкова
многопластово заболяване, с толкова многолика природа, че в никакъв случай няма да може да се открие една единствена. За сега причината, която се споменава най-често, е стреса. Но тук пък попадаме отново в параграф 22, защото няма дефиниция, единна дефиниция за стрес. Тази дефиниция, която аз съм приела за себе си и смятам, че е най-така валидна, стресът е състояние, в което човек се чувства заплашен. Кажете ми, в 21 век дали ни липсват заплахи? Не, ни липсват, за съжаление. От всякакъв характер. В този смисъл, ние да очакваме рязко ограничение на заболеваемостта, защото се намери панацея, е малко късогледо. По-скоро трябва да се търсят в икономически план инструменти, това простичко уравнение да се поставя все по-голям знак за равенство между тях. А навреме откритото заболяване е почти излекувано за някой от локализациите. Знаете със сигурност популярната статистика, че вече над 90% от откритите на време случаи на рак на гърдата са дефинитивно излекувани. За мен това е голям пробив въобще както в науката, така и в разбирането за рака, защото все още така усещаме опашката на онази много опасна, вредна нагласа, че рака означава смърт. Как влияе COVID на хората с онкологични заболявания? Имате ли някаква такава информация? Нали, каза се, че с сърдечно-съдови, с белодробни проблеми хората са така най-застрашени, да, по отношение на онкологичните. Аз мисля, че най-голямата заплаха с появата на COVID беше това, че дообостри страховете на пациентите от рак, до там, че те бяха готови да се откажат от лечението си, да прекъснат вече започната лечебна там стратегия или план, да отложат, което в никакъв случай не е разумно решение. И ние първо направихме едно проучване сред наши пациенти, в което участваха над 1000 души, анонимно през нашия сайт, но до един всички споделяха страховете си. Как ще пътувам, как ще дойда, болницата работи ли? Това беше първият въпрос, който ни даде така представа, че хората наистина много се страхуват и допускат дори, че болницата им ще затвори. Така че първите месеци имахме една много интензивна работа с пациенти, включително се е случвало на зелената ни линия да звънят представители на реда, които бяха по пунктовете, ако си спомняте, имаше пропусквателни пунктове, за да идентифицираме, да, този пациент на тази болница ли е пациент и можем ли да го пуснем, защото не е успял да си подготви нужния документ. Това малко се успокои сега, но като цяло това, което чуваме от нашите специалисти, е наистина мерките за сигурност да се спазват максимално. Рискова група са си пациенти. По отношение на ваксините? За ваксините аз така много се въздържам от мнение, първо защото не съм медицински експерт и съветвам пациентите, дори тези, които звънят с този конкретен въпрос на зелената линия на Национална пациентска организация, на която съм консултант, казвам, разговаряйте с вашия лекар. Защото той е човека, който може да прецени експертно състоянието ви. Удачно ли е за момента да поставите ваксина? Каква да поставите или кога във времето? Така че този разговор не може да мине в така контекста на обща култура. Много хора обаче казват, много експерти, защото ние говорим с тях ежедневно, че именно хората с онкологични заболявания могат да се повлияят много добре от поставянето на ваксина. Възможно, ако го твърдят експерти, не мога да кажа нищо и се надявам да има, как да кажа, достатъчно информационни канали, това да стигне до засегнатите страни. Вие създавате асоциация на пациентите с онкологични заболявания преди колко години, защото вие самата се сблъсквате с тази тежка диагноза. 17-та сме вече, пълнолетие скоро ще навършим. Дано още дълго време да съществувате и да можете да помагате на хората с такъв проблем, защото това е голям стрес. Гледах ваша онлайн лекция, в която разказвате за това как вие преживявате всичко това, как се чувствате, когато чувате диагнозата рак. Можете ли да определите с едно изречение какво е усещането? Вие казвате, че тогава осъзнавате, че всъщност вие сте центъра на своята вселена и всичко покрай вас продължава да живее. Факт. Това е, как да кажа, много различно
преживява всеки този момент, но наистина усещането е като да си паднал по очи, пред себе си имаш само пясък и твърда повърхност. Усещаш се като ударен, като нали, внезапно изхвърлен в, друга, в друго пространство, но от тук нататък как ще се справи човек вече зависи от собствените му личностни качества. Зависи от желанието му да постигне промяна, т.е. той да разбира, че тя е възможна и може да излезе от това преживяване, най-малкото победител с това, че излиза от преживяването. Много е важна средата. Тя трябва да бъде подкрепяща, а не преобгрижваща, с което да дава, така да храни страха, че ето нас нали, си заминавам и сега всички искат да направят най-доброто за мен. Много внимателно трябва в този момент да се държат околните и аз винаги препоръчвам фамилна работа с психолог. Фамилна, т.е. на цялото семейство. Задължително, да, защото хората са в различна степен са зависими от близките си. Има хора, които са много независими, които са, може би, най-важният човек в семейството и те няма да се повлияят толкова от едно нездраво отношение и обратно, хора, които са свикнали, когато им се пие вода, да им бъде донесена, те са в по-голям риск. Да. Смятате, че ролята на психолозите в тези случаи е изключително важна? Без съмнение, това наше убеждение беше причина 2009 и 10-та, и 8-та и 9-та работихме по един проект, в който осигурихме над 1000 часа индивидуална и групова психологична работа в няколко основни специализирани болници и на база на резултатите разписахме стандарт за немедицинска грижа, който има за цел да потенцира работата на медицинския екип. Ако докато лекарите си вършат работата на разположение, има клиничен психолог, клиничен социален работник, защото заболяването вкарва пациента в едни други динамики, той има нужда да се възползва от социални политики. Това е свързано с формалности, които по принцип не се знаят. Всеки си вика, ох, сега откъде да почна. И това е причината, една от причините хората да казват, че лечението е ходене по мъките. Няма такъв филм, извинявам се за клишето. Всичко може да бъде правилно организирано, ако имаш нужния съпорт, ако някой ти светва с фенерчето и ти показва коя е правилната следваща стъпка. Та този стандарт за немедицинска грижа, всъщност той легализира официално нуждата от клинични психолози в тези специализирани болници, които допълнително, според нас, биха могли да бъдат полезни на медицинските екипи, защото тяхната работа е изключително тежка. И всеки лекар има тежка работа, но да работиш с хора, в чието съзнание живота има условно, в условно наклонение, а ти да направиш този човек свой партньор в една така обещавайки си, че това ще е успешна работа, не е никак лесно. И нашите лекари много бързо прегарят, за съжаление. Пациентите рядко могат да си дадат сметка за това, защото те не са в роля да разбират лекара, но би следвало. На нас са ни важни и пациентите, и лекарите, и медицинските сестри, и всеки, който може да добави една калория грижа и да отпусне или усмихне пациент. Говорите и за това условно наклонение, в което понякога се случва да се комуникира с човек с онкологично заболяване. Присъда ли е диагнозата рак? Повечето хора по този начин ли я възприемат? Все по-малко хора, според мен. Значи, днеска, в днешни времена, аз правя една ретроспекция от времето, в което ние за първи път излязахме и казахме, да, ние сме болни от рак. Няма да умрем или ако ще умрем, до тогава искаме достоен живот. Минали са 17-18, нека кажем 20 години. Но в тези 20 години се насити изключително общественото говорене, комуникацията, смелостта на хората да поставят проблемите си или пък да кажат, когато са били решени. Така че все по-малко така може да смятаме, че има хора, за които това е присъда, но не казвам, че не съществуват. По-малките населени места, в по-така ограничените като численост общества, където дори информацията не смееш да преработиш по начин различен от този, който мисли твоята общност, най-вероятно все още има страхове. А страха, както пандемията
дефинитивно доказа, събужда най-низките вибрации и ни прави още по-уязвими. Това е постулат, нали, цитирам със сигурност много хора с научни степени и титли. Просто не трябва да се страхуваме. Според вас достатъчно информирани ли са хората за тези заболявания? И кампаниите, които вие и асоциацията правите, достатъчно ли образова населението? Ами това няма как да бъде достатъчно. Според мен винаги има какво да се добави. Винаги въпрос е, доволни ли сте? В общността, в която ние така общуваме интензивно, ние имаме около няколко хиляди пациента, които седмично посещават нашия сайт и отделно в другите ни комуникационни инструменти участват. Различните хора имат различна потребност от информиране. За някой е достатъчно да изгради доверие с лекаря си и да следва стъпките, които лекари ще му каже. Това му е достатъчно. Други искат да знаят в дълбочина и за мен те пък са малко проблемна група. Аз лично се притеснявам за тях, защото колко дълбоко можеш да навлезеш в проблема. Ти лекар няма да станеш, а ровейки дълбоко започваш леко да избутваш авторитета на лекаря, което е, как да кажа, нож с много остриета и със сигурност едно попада в пациент. Така че моята лична убеденост и това, в което вярвам и така общуваме с пациентите, първото нещо, което трябва да осъзнае, че този, който води процеса, авторитета в тези отношения, е лекаря. И за мен най-много така уязвими са хората, които не просто нямат доверие. Те веднага след чутото отиват и проверяват в интернет, а интернет е океан, в който можеш да се удавиш. И когато не знаеш кои са критериите, ти не знаеш кое е важно, с което да го сравниш. Така че за мен първата стъпка, която така първото високо стъпало, което трябва да скочи пациента, е да си намери своя лекар, с който да създаде отношение на доверие. Това може да означава да вземе второ, трето мнение, но според мен той ще се свърже с личността на лекаря преди всичко. И оттам нататък нещата стават по-лесни. Оттам нататък тежестта почва да носи лекаря. Пациента участва като, в най-добрия случай, като партньор. Достатъчно ли са специалистите в България? Разбира се, че не са достатъчно. Аз не обичам много критичния план, но според мен това е един важен въпрос, който здравните ни политици и стратези трябва да се вземат час по-скоро и да се стимулира поддържането на специалистите, които дават възможност едно заболяване да бъде сложено под контрол. Те не са само лекари, онколози. Говорим и за хирурзи, говорим за патолози, където липсата е много така осезаема. А колаборацията хирург-патолог е ключова, защото там се вижда с кой имаме работа. И вече информацията върви нататък към следващите специалисти. Медицински онколози, лъчетерапевти, нуклеарни медици. Тоест, трябва да захранваме тези ресурси, които държавата създаде за модерно лечение, с адекватен брой специалисти, за да не се губи време. Времето е ключовия, както казва в тази статия, много ми хареса един израз на автора, прекъсвач. Там, където може да се прекъсне положителния процес. Така че времето е важно. Често ли чувате митове за рака? О, всеки ден. Какви са най-честите? Какви са най-честите заблуди на хората по отношение на онкологичните заболявания? За мен е много странно, че хората имат нужда, една част от хората, не казвам, не обобщавам, имат нужда от индикация за някакво чудо, за някаква магийка. Абе, не може само с лекарства да си се излекувал. Или, това е много странна човешка нагласа, но митовете са така, диапазона е от да пиеш не знам си какви билки, което никой не отрича. Нали? Лекарите ни не изключват тези възможности да се подкрепи процеса на лечение, но той не бива да бъде оставен само в този сегмент. До това за някакви наистина абсурдни неща човек да слага в устата си. Последното, което чух, беше за някакви сушени бобулечки, които се хапват с някаква желатинова капсула и те в стомаха не знам какво правили. Това е малко така, как да кажа, наистина не сериозно звучи, но никога не може да сме сигурни хората в какво вярват.
Така че информацията, която трябва да се, с която трябва да се насища пространството, е докъде стига медицината. И препоръките ни към пациентите, особено тези, които сега влизат в процеса, винаги са били в този контекст. Дайте възможност на сериозната медицина да направи онова, което може за вас, и след това ви е позволено всичко. Да, защото това не означава ли, че се компрометира и доверието в лекарите, ако всякакви такива алтернативни начини се използват или поне хората вярват в тях? Ако от пациента загуби доверието в лекаря, а вие сте абсолютно права, че подобни неща са така, демонстрират подобно или поне подсказват подобно нещо, пациентът е в риск. Той няма друг избор, освен да вярва на лекаря си. Това е мое твърдо убеждение. Благодарим ви, госпожо Александрова, за този разговор и надяваме се да се видим пак. Разбира се, винаги с удоволствие. Тази тема не бива да плаши, не бива да се изключва телевизора, ако ще се говори за рак. Благодаря ви за това гостуване. Евгения Александрова, създател и председател на Асоциация на пациентите с онкологични заболявания, беше наш гост. Това е краят на днешната Healthy Morning. Пожелаваме ви приятен ден и бъдете здрави. Довиждане.